Кога е необходимо да използваме антибактериален сапун и как да го изберем правилно? Здравейте, аз съм Зорница, а това е Аглю канал за всичко полезно, практично и изпробвано. И днес си говорим за една много обикновена, дори банална стъпка от хигиената, която е от изключително важно значение за здравето ни. Миенето на ръцете. Знаете ли, че една малка, привидно твърде лесна промяна е спасила живота на милиони? През 1840-те години в Европа много родилки са се сблъсквали с така наречената следродилна треска. Дори при най-добрите грижи за тях, някои жени са се разболявали и умирали скоро след като родят. Така унгарският лекар Игнас Земелвай се заинтригува от проблема и започва да търси извора и причината му. След като един по един отхвърля възможните причинители, през 1847 година Земелвай въвежда задължителното измиване на ръце на студентите и докторите, които работят при него в главната болница на Виена. Ще се изненадате, но преди това никой не е смятал за необходимо да мие ръцете си преди интервенции или операции. Вместо обикновен сапун тогава използват хлорен разтвор, тъй като той изцяло премахвал миризмата от ръцете на лекарите. Допълнително целият медицински екип започва да дезинфекцира както себе си, така и инструментите, с които работят. Резултатът – смъртността в родилните отделения драстично намалява. През пролета на 1850 година Земелвай застава на сцената на престижното Виенско медицинско общество и започва да възхвалява добродетелите на миенето на ръце пред тълпата от лекари. Неговата теория обаче се сблъсква с общоприетото медицинско познание от онова време и като резултат е отхвърлена от медицинската общност. Историците смятат и, че лекарите отхвърлят теорията, защото това би означавало, че хиляди човешки животи са могли да бъдат спасени и прехвърля вината върху самите лекари. Като резултат, Виенската болница отхвърля практиката за задължително миене на ръце, въпреки красноречивите резултати. За щастие, в днешно време всички знаем колко е важна хигиената на ръце за предотвратяване на болести и зарази, това е и една от най-ключовите мерки за предпазване. Мийте често ръцете си и не докосвайте лицето и лигавиците си. И докато в ежедневието е достатъчно да използваме обикновен сапун и вода, като търкаме поне 20 секунди, то в определени ситуации е желателно да използваме антибактериален сапун. Това са случаите, когато докосваме почва, пясък, играем на поляната, при обработка на месо и яйца, когато има болни или имунокомпрометирани хора у дома. И тук идва друга важна задача – правилният избор на антибактериален продукт. Защо? Защото антибактериалните продукти могат да предизвикат нарушаване на водно-липидния, хидролипидния слой на кожата, дисбалансиране на микробиома и като резултат – свръхчувствителност и реактивност, зачервявания, сърбеж, лющене, екземия топии. Нещо повече, през септември 2017 година Администрацията по лекарства и храни в САЩ забранява използването на 19 антибактериални съставки, използвани в широко предлагани продукти, тъй като производителите им нямат доказателства за безопасната им употреба за дълъг период от време. Ето кои са съставките, може да сложите на пауза, за да направите скриншот, а линк към източника ще оставя в описанието. Когато избирате антибактериален продукт, търсете формула с балансирано pH, която да щади хидролипидния слой, и съставки, които да са едновременно ефективни и безопасни. У дома от няколко месеца сме с Lifebuoy и сме много доволни, а сега малко повече за марката с близо 130 годишна история. През 1894 година на пазара е пуснат Lifebuoy, който има мисия да направи чистотата част от ежедневието. Нещо изключително важно за викторианска Англия, където инфекциите са причина номер едно за смъртност. Lifebuoy се притичва на помощ като ефективен антибактериален сапун на достъпна цена, който може да бъде закупен навсякъде. През годините Lifebuoy променят и адаптират формулите си и са там, където има най-голяма нужда от тях. От поддържането на чистотата през двете световни войни до най-мащабната програма за миене на ръце, достигаща над 1 милиард души от началото си през 2010 година. Днес Lifebuoy, акредитиран от Royal Society of Public Health в Обединеното кралство, е вече в България.
Ето какви са нашите впечатления от продуктите. Когато се свързаха с мен, от бранда ми изпратиха редица презентации, прекарах няколко часа в проучване и бях заинтригувана от тези различни антибактериални продукти. Активните съставки на сапуните Lifebuoy са млечна киселина и етерични масла от бор и мащерка и продуктите ефективно отмиват бактериите и вирусите, като остават нежни към кожата с балансирано pH. Течните сапуни са в класически вариант с червен етикет и син етикет за чувствителна кожа. Допълнително има твърд сапун и дезинфектант за ръце. Сапунът с червен етикет има перлено-розов цвят, средно гъста консистенция и деликатен аромат, пени се добре, не оставя филм, не пресушава ръцете дори при редовна употреба. Ние го използваме често, защото аз ежедневно докосвам почва в секциите на растенията у дома, както и при докосване на месо и сурови яйца, а за децата, когато играят в пясъчници и по детските площадки. Синият течен сапун е още по-нежен и от червения с много деликатен и приятен аромат. Дезинфектантът има течна формула, която не оставя филм от типа на кир ефект, това ронене. Има приятен аромат, а опаковката е лесна за изтискване. Продуктите на Lifebuoy има в големите вериги магазини и дрогерии. Аз купих от Била до дома ни. Цените са стандартните за този клас продукти. Бих ли препоръчала? Да, такива продължаваме да купуваме у дома след PR пратката. Купих и ще купувам и за офиса. Как правилно да мием ръцете си? Намокряме с вода и нанасяме сапуна. Според данните, течащата вода е еднакво ефективна в премахването на микроби, независимо от температурата си, т.е. независимо дали използвате хладка или по-гореща вода. Разпенваме сапуна, като разтъркваме. Това увеличава количеството отстранени бактерии. Търкаме в продължение на поне 20 секунди, достатъчно за да изпеем песента «У дома часовник трака». Ако предпочитате 30 секунди, идеална е песента «Зеленчуци, който не яде». Изплакваме старателно с течаща вода и подсушаваме ръцете. Да се върнем на историята ни, какво се случва с Земелвайс. През 1867 година, две години след смъртта на Земелвайс, шотландският хирург Джозеф Листер също налага идеята за дезинфекциране на ръцете и хирургичните инструменти като мярка за ограничаване на инфекциите. И неговите идеи имат своите критици, но през 1870-те години хирурзите започват редовно да мият ръцете си преди операция. Скоро и други започват да признават труда на Земелвайс. Работата му води до развитието на теорията за микробите от Луи Пастьор. Това, което променя кардинално начина, по който лекарите гледат на грижата за пациентите и откриват причините за възникване и разпространение на болестите. Повече от век, след като теориите на Земелвайс са били обект на подигравки, Медицинският университет на Виена променя името си на университета Земелвайс в чест на неуморното настояване на лекаря за опазване на здравето посредством хигиена. И това е всичко за днес. Ако видеото ви е било полезно или интересно, покажете ми го с палец нагоре, ще ми стане приятно. За да не изпускате нови и разнообразни видеа, може да се абонирате за канала, а за да сте сред първите гледали, натиснете и камбанката. Радвам се, че бяхме заедно, ще се видим отново в някое следващо видео, вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!